Ще ви предизвикам нещо много бързо. Първият непознат, който видите, да му направите комплимент. Или нещо. Здрасти, днес изглеждаш много як. Може да е момиче, може да е момче, както искате. Правим ли го? Добре, айде да си намерим. Ама дай микрофона. Айде, ти си с микрофона. Аре, бата. Извинявай. Нищо, айде. Дай тях. Включи се. Аре, спри, моля те. Искам да ти кажа, че си много красива, и много хубава, и много лъчезарна днеска, и е всичко хубаво. Поздрави ли, момиче? Да. Какво и каза? Казах и че е много хубава. Това ли каза верно? Наистина ли? Да. Ето, заповядай. Браво, момче. Браво. Така. Сега ти си наред, нали? Айде, взимай микрофона. Кой ще... Добре. Айде, кажи момчето, айде, давай. Много готин Nike Tech имаш. Благодаря ти. Ма гледай го в очите, така ли? Кажи му го. Имаш много хубав Nike Tech. Благодаря ти. Браво, ето. Тук ще му спечели мистер Сикс. Ева, бухненце, благодаря. Дай този микрофон. Ей, тук взеха ми работата. Значи вижте, че е хубаво да се правят комплименти, нали така, момчета? Да. Айде сега по един мистер Стикс. Айде бързо с мен.